Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс и добре дошли с поредният епизод на Амигдала, на която ни произнасям пълно името, но не знам как се произнася. Продължаваме напред, уважаеми зрители, тук бяхме хванати от Кресавеца. Имаме гащиваци. Какъв е тоя са, мистер Франкенштайн и Рионе? Правим приучване на гащиваци. Ти кой си? We have a snoop here. Не. Стоп. Много е забавно как е звучена играта. В смисъл, имам чувството буквално, че един човек е направил тази игра и той е направил всичко. Какво става? Продължаваме напред, уважаеми зрители. Да видим. Опа, какво става тук? Може си го отваряме и затваряме ли бе мен? Вече не мога да отвориме май. Как се махам от тук, бе? А, тук още нещо ли имаш? Що всичко е затворено от тук, бе? Какво е това? Къде си чу този звук? Дай да разберем какво става тук, защо? Защо тук не ми работи това? Не мога го отворя. Да не би вътре да има нещо, което... Тая врата... Това копче ли е според вас или не е копче? И що преди малко се чуе някакво... Чук! Чук-джук! Дръг-рък! А! А! Аз през цялото време съм бил клекнал, бе, мен. Що си... Добре, това е вратата. Явно трябва да... Добре, чакайте да гледаме. Гледаме какво имаме тук. Добре, това... Мене малко... Ето защо сигурно не мога излезем от тук. Ще трябва да вземе ключ. Само ли да излезем от тук? Добре. Опа. О! Окей. Сейваме, уважаеми зрители. Супер. Супер. Тук ли съм? Нямаме фенер между другото. То Франкенштайн... Точно шака. Че то ни е гепил това. Гепил ни е... Фенерионе. И ние сега трябва с... Запалчицата. Опа. Не мога да си взема батерия, като нямам флашлайт ли? Мък. Или съм фул. Много е важно да поглеждаме на страните. Лесното е, че... Дори само да погледнем на някъде и... И реално, ако има нещо за взимане, то ни го дава. Какво става тук, бе? Някаква турбина ли е това? Какво е това? Не знам. Добре. Да видим тука. Това вратица ли е някаква? Май не е вратини. Туба с бензини, вратини. Опа. Какви сте най-странните врати в историята, ман? Най-странните. Не знам. Правили са явно някакви проучвания с някакви хора. Тука. Така ми се струва да бе. Остава тука бе, помощ! Нещо не ми харесва, уважаеми зрители. На къде отиват нещата? Всичко наред ли? Добре. Тук мога ли да правя нещо? Има някакви бележчици. Кой си е записал тук бележчици? Какво да си купи от магазина? Кисло млекце. Идеално! Идеално отваряне на вратинио. Нещо не ми харесва, уважаеми зрители. Тук какво става? Нищо не ми харесва. Бе, този звук, бе. А. Това светва, ама... Ма не ни дава да интерактнем. Може би трябва да направим нещо друго преди това.
Сега ще разгледаме. Гличче в играта. Добре бе, защо? Аз. Да не би да съм пропуснал фенер, защото... Сещате ли си, че той каза, като влезнахме в това помещение или, не, или, не, или преди него? Чайте само да го гледам тук пак. Като се появихме тук и той каза, тук може би някъде има фенерионе. Тук не мога да минем. Тук някъде? Какво има тук? Леле, само да не глична пак някъде. О, не. А, добре. Само. Всъщност не трябва май много да се бутаме наляво надясно. И аз да си ходим ние с това. И да не се занимаваме. Аз забравих, че гличнахме много тежко. Ако трябва да преиграя пак играта... Това ще е най-скандалното нещо. Но фактът, че ни дава батерии, означава, че е много вероятно да имаме... Всеки път, като минавам от тук, изчува този. Е много вероятно да имаме тук някакви фенери. Но... Как ти да е? Добре, бе, какво ставаш всеки път? Вижте, вървя си аз от тук. А сега имаше само спайк. Има някакви неща в играта, оп, виждате ли, пак става нещо. Има някакви моменти в играта, които разработчика не ги е оправил. Добре, е. Футбол. Това тук, бе? Какво става тук, бе? Какви сте работи? Това някакво електричество ли трябва да е? Смисъл... Аз да не умра тук? Това е същото помещение, като това, в което бях. Това. Става някаква дискотека, уважаеми зрители. Вижте, тук имаме врата. Добре, бе, аз се изправи да върлича малко по-бързо, че без това не мога да тичаме и направя скандално. Какво? Нямам код, брат. О, не. О, не, как го затваряме? Добре. Има някакъв символ за затваряне на тия. За момент се притесних, че няма да мога да затворим, бе. Сега трябва да намерим кода обаче. Защото аз не съм видял никъде никакъв код. Тук светваше някакъв път насам. Добре, бе. Аре, дайте ми... Няма път никъде. Адриана, какво става? Може би това като го цъкнем и нещо става. Чай, сега ще видим. Ще иначе няма да има никаква логика. Това да го цъкнем. Майко! Какво е това? Какво са тия вратки тук? Няма ли фенерче, бе, брат? Какво сте работи? Камера Б. Ето го, бе. Чакайте. Камера С. Камера С ни показва някакъв код. Не видяхме само. 90-28. Изи! А то го има тук. Изи! Октомври 8.45. Майки ли мейни са работинг гъп? Too much resistance to my test. Thanks to the sophisticated equipment of this military establishment, I've been able to make on them a brainwashing to manipulate their minds and convince them to submit to my experiments. If only they had understood, I would not have been forced to make not non-human. Non-human ли бе, брат? Добре, това беше 90-28. Чао. А! Какво правим сега, бе? Как да излезна от тука, бе? А, има копче.
Леле, представете ли си да... Трябваше до време да ги видя и да се върна. Щеше да е доста скандал. Доста скандалитет. Все още си мисля, че от някъде не сме взели фенера между другото. Защото няма никъде да ни дава батерия, ние да нямаме... Какво стане? Как ти е? Как ти е? Сейвче ли е умнал? Е, така те харесваме, игрица. Игрица. Добре, бе, а тук какво? Фенера, фенера, фенера. Значи всичко е наред. Имаме фенера. И какво това беше? Цялата схема е дотолкова, дотолкова сега да вземем фенера. Той трябва да се върнем някъде. Добре. А тук вече, вижте, тук вече не се затваря това. Защото сигурно като го отворим един път отвътре. Окей, okay, окей. Okay. Добре, да видиме къде е. Да видиме дали онова. Онова място ще сигурно ще ни... Такова. Ще мога да влезне меса там. Чето ще ми свършат батериите тук. Тук имаше някъде батерия, нали? Е, това е. Е, това е. Тук гличча. Навър... Ето! Вижте как? О! То си гличва и навръщане. Чето пак да го направя. Какво е това? Някакви газови бутилки. Добре, сега не стана. Не знам. Как ти е? А, не. Това все още не мога да го... Какво? Добре, явно сега, имайки фенер, мога да направим нещо по-специално. Също ще ни знищи неща. Вижте, това тук свети... Ама не, то се светеше и по принцип. Тук вече не мога да интерактваме или тук вече. Където и да е било, вече е история. Хм. И вършен се назад. Той тук имаше батерии, между другото. Къде бяха? Къде бяха батериките? Да, не сам бях. Тази турбина бяхме. Е, не бе, няма. Добре, току-що взех фенера и сега ще ми свършат батериите. What the fuck, man? И чуш, че пак нещо изпуснах на мишенството. Та игра, защото толкова странно ни се развива действието. Оп, оп, оп. Чай да си пусна лайта раз. Да не би някаква... Не, тук се връщаме съвсем в началото. Явно всеки път... Сега това моля да го отворя. Много исках да го отворя това. Що не ми дава? Добре... Чакайте... Оная врата, оная врата, дето не се отваря. Що не се отваря оная врата? Там при глич местенцето. Да не би да трябва нещо да натиснем там. Трябва да има нещо. Смениме на нищо. Трябваше да направя... Значи това, което не ми харесва е, че трябваше да направя в играта да мога да... да тичам. Искам да тичам като жаба. Все пак. Виждате как всеки път се чува нещо. Помпам фото, защото това ни е интеракта. Докато се движа по цялата дължина. Но нищо не става, братко мое. Оп, да гличи зрил. Тук е нещо да направиме. А тук, чакайте бе, тук защо е тъмно са? Я чакай да видим нещо да светне. Някакъв друг път имаме ли елиминация?
Давай. А тука що е някакво такова странно? Тук що не е нищо? Добре. Не е тук какво странно. О, виж тук е ти... О, макъ... О, супер фейл. Супер фейл. Тия въртки там. Пробваме май да ги въртим, но нищо не става. Да пробваме пак. А дали не се отваря още нещо, между другото? Сега се замислям. Не, тая въртка изобщо не ми дава. И тая въртка. Тук са само камерите и това, нали? А, БЦ. Ето камера, а, камера, Б, камера, Ц. О, не! Е, това не трябваше да става. Добре, добре, добре. Чакайте, че... Чакайте, че реших отново, че гличнахме скандал. Добре, слезна пак долу. Да не би долу път да не съм видял нещо. Защо така фейл? Тук е смисъл, да, и малко е нелогично тук да има код, за да ми даде само фенера. Ма... Може да влезаме тук. Има сейф също си, това е. Друго някакво правим. Случайте да сейвам пак. Е така, за спорт. Според мен трябва да се отвори една врата. Но как да се отвори тази врата? Какво да стане? Само не искам да гличвам пак някъде. А това като го таковаме тук да не се отваря и още нещо. Я чек... Е, тук да не се отваря някаква тук врата. Е, тук нещо да става. Тук ми е някаква много странно това, това място. Не, тук нещо не се отваря. Знаете ли какво се сетих, бе? Да не би това нещо да отваря и тази врата тук. И да трябва до време да стигнем тук. Чакайте, че глича истински. Добре. Това е последното нещо, което ми идва на ум. Ако това не стане, ще оставя на вас да кажеш какво, какво трябва да стане. Ще не искам да ви губя времето и да забиваме с инди игричка точно. Защото ако е някакво дълго заглавие, е готино да забиеме и да се мъча да го мира. Обаче при инди игричките обикновено е или е някакъв глич, или е някакъв бък, или е някакъв... някакви гащи. Вижте сега, то пуска ток. Пуска ток и насам. Виждате ли, тук всичко светва. Има лойки, има лойки, има лойки, има лойки. Бързо. Дали ще стане сега? Става! Какъв е тоя сенсор, бе, ман? Къде отиваме? Добре, добре, добре. Yes! Станаха работа. Що е толкова зловещо в този сенсор, бе? Е, със сюриньо? Ех, мат! Не, тук е... прекалено скандално за такова. Само искам батерийки. Леле, уважаеми зрители, къде сме тук? Тук наляво, нали? Винаги сме наляво. Дайте някакви батерии, защото за малко свършат батериите, аз това не мога да се предвижваме тук. Нещо мръдна тук, чухте ли го? Чухте ли как нещо мръдна? Къде отивам аз? О! Тук сме... О, yes, baby! Къде сме тук, бе?
пуснахме ток според мен. А? Или само тока не пуснахме? Какво е това? На всеки случай нещо захранихме. Да отидем да видим какво сме захранили. Захранихме сега ще де. Да, да, точно се. Точно пуснахме тука. Стана елегантно. Уоу, то стана много приятно даже. Какво става тук, бе? It is oil. И ти какво? Адриана! Моля ти се. О! Какво става тук, бе? Трябва да взривиме тук нещо и какво? Що ми казва IT Soil? Запалваме го и какво? И какво като го запалим? Не мога ли да вземем едно такова? Не. Явно с нещо друго е. Какво? Какво? Тубът! Елегантно е, жаеми зрители! Yes, yes, just that. Just that! Yes, yes! Гащи, гащи, гащи. Бум-бам, ще има ли? Ех, мой. Естествено, ние не мога да минем от тук. Леко, лего. Лего. Добре, а евентуално някакво сейверионе би било доста добре. Чакай, нали няма станеш? Я си пусна с фенера, за да не излезне някакъв труп тука. Трябва ли ми някаква бутилчица, уважаеми зрители? С нещо? О май гад, an hospital? Down here? Не ме страскай, бе, брат, о май гад. Това? Не. Е, добре, то е ясно, че за да се правят някакви експерименти, трябва да има болница, брат. Що толкова много впечатли това, че има... Hospital, down here. Oh my god. С този руски акцент. Севче, севче. Уважаеми зрители, това ще бъде всичко за този епизод на играта, на която не произнасям правилно името. Надявам се, че ви е било забавно. За мен е голям... голямо удоволствие. Надявам се и за вас. Това беше всичко от мен. Чао, чао.